за и коце, за младоженците, сватбарите, сватовете и за най-красивата комичка са поздравите. От Лизе и Коце са поздравите. Само за мороженци, деца, рахоми и всички гости и за най-красивата кумичка, много специално. Поздрави да са от Лиза и Коце. Само за младоженци да са отмари деца, да помедим всички гости от Лиза и Коцето, най-вече за... и от кумовете за Лиза и Коцето, много специално. И от тях за най-яките кумове, за най-красивата комичка от Лиза специално. Продължаваме със следващите. Поздравляват младоженците, сватовете и кумовете най-вече от Ани и Тони. Днес точки за оркестъра. Аймо, паро. Ключе, шукар. Thank you.
категорично от Ани и Тони, само за мъдоженците на майче, за комовете специално. Яша, яша! Женците, сватбарите, цялата фамилия, всички гости, по негово желание една тежка гайда от оркестъра, от Чичо Калето! Лично и категорично от Чичото, от Калето! За най-красивите мъдоженци, цадохме ли всички гости? Яша, Чичо, Яша, Ена! И от мъдоженеца поздравлява Чичо Калето. Ена!
Чичокале, поздравили са от сватовете, от Сандански, от Чичокале до Свенцяно. За младоженците, сватбарите, кумовете и всички гости, най-вече от младоженеца за Чичото, за Калето. Яша Кале! Salemo e Calese. Yasa, yasa. Yasa, familia, yasa. Yasa, Cale. Право на Чичото. Жив и здрав да е Чичото. Да, за всички гости от Крупник. Брат си Серго! Който се намира в Англия. И Ленка. Боската. Чорбаджията казва след две седмици ще се видя в Англия. Айде, гости от Крупник сега. Благодарим ти, Паро. Продължаваме от гостите от Крупник. От Войчото Ради, за младоженците, кумовете, за всички гости от Войчо Ради, пристига 20 точки по тяхно желание Каврак Елено от оркестъра. Айде, Каврак Елено. Oh,
Поздравили са Ниче Григорично от гостите от Крупник, само за младоженците, за сватбарите, цялата фамилия, всички гости и от сватбарите за гостите от Крупник. Ние ще му муксалак. Наша фамилия! Яша Крупник, Яша! Бас! Бас! Опа! Браво, браво на гост от Крупник, Злати. От Газдарицата казва боса на София, Войчо Злати. 20 точки за оркестъра. Кенгя смана гини мода, мугна моча мо. Кенгя смана гини мода, Обичо Злати, само за младоженците, цяло фамили всички гости от Боса на София. Яша фамилия! Мужа, на мужа,
от сестричката на чорбачинката и от Желев за мъдоженците, сватове на кумовете, всички гости. Ой, геле, лаги, не ли, не ли, бе, бе, няде, о, не ли, бе, бе, няде. Ой, пари, гайла, бе, ли, ли, мами, си, Мороженеца специално. Идемо Скорпион за мороженеца. Я съм Ивано. Поздравили са от сестрата на чорбачията, от Неда и от Росе, от Господ Петрич, за мъдоженците, за чорбачиите, сладови деца, да хобили всички гости. Angel, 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 angel.
vana, vana, aquel viva mili. Aimo, yeah. Сестрата Неда и от Росен специално само за чорбачи иде да сватбари до цяла фамилия всички гости. Он гост от Петрич, от сестрата Неда. 20 точки за оркестъра. Яса, яса! Хо! Чорбаджиите за Господ Петрит. От чорбаджията за неговата сестричка много специално и за най-красивите младоженци. Я шале до лента. Я шале до лента. Я шале до лента. Я шале до лента. Yes.
Пристига 20 точки и поздравяват най-красивия кум и кума от Нелята Валя. Много специално. Само за нейния брат Юли. Yes, за босса на Англия. Браво, Юли. Со мангал. Avisar, me prolance, e Ulisse, amém, amém. E aí, dois, três, tá. Aí, bebê. Салича Григорично от тестрата на Чорбаджията, от Валя, само за мъръженците, Сабари и Царохови и всички гости. Яша, Яша, Вало, Яша, Жамутро!
от братът на булката, от Юли. Само за мороженците от Юли, негото приятелка, много специално. За мороженците, комовете, цялата фамилия, всички гости. Давай, Гоше. А кай у Юли пенела маджи. Ой, кай ме мало жена виктана мая. А ке виджи джамба лава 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 Скорпио, е, дуй. Yes, I you need. Hey, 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 hey. La do you jealous? Do you care? Oh, but it's not me. Oh, yes, Calisco, Calabo. Oh, yes, Calisco, Calabo. Yes, от Юли, негото приятел, господин Цяно, само за мъдруженците, кумовете, цялата фамилия, всички гости. Яша, от братът на булката. От уйде, ляно, уйде, не, не, не. Опа, не, ту, дай ме, но не. Опа, не, ту, дай ме. Значи, от Чорбаджията казва за най-хубавите сватове. За най-прекрасните сватове. И от Чорбаджиката, от Свакията, специално от Сандански, за най-добрите сватбари, специално за Чорбаджиите. И за сватовете от Скраве. Учи ме, майко, мори. Да я зима, о мили ни да не, ни да да му да майко, не не ю пабо. Учи ме майко мори, о лили га дай ме, о лили га дай ме. Како да ни я да зе да фана поте, ни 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 да не, ни ни да да му.
Фатма се стега, а на куто сърце му игра. От три месеца сватба се стега, а на куто сърце му игра. Яш куме ти, тембе ти е ред, тембе ти е ред, куме да си на йоте. Яш куме ти, тембе ти е ред, тембе ти е ред, куме да си на йоте. От кумичката е куличката, а от кумо детското лего. От кумичката е куличката, а от кумо детското лего. Яш куме пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, куме на сина й опре. Яш куме пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, куме на сина й опре. Женило се момче юбаво, направили му сватба голема. Заженило се момче юбаво, направили му сватба голема. Яш куме пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, куме да си на йопре. Яш куме пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, куме да си на йопре. Тая година печатка, а то година куме кръставка. Тая година куме печатка, а то година кръставка. Яш куме пи, тембе ти е ред, тембе ти е ред, куме да си на йоте. Яш куме пи, тембе ти е ред, тембе ти е ред, куме да си на йоте. Яш куме пи, тембе ти е ред, тембе ти е ред, сина йо. Браво куме! Яш куме
sina i otre. Ajde, jek një vigili, amende. Samo, jek, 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 mi qaj, mi qaj. Samo. Ah, mi çay, mi çay.
мъдъженето свет само до всички гости, за най-красивите мъдъженци, за кумовете много специално. И аша куме, една! Продължаваме с хората. Кой ще поведе хората? Чорбаджиите. А? От мамана. Yes. От мамана специално. За турската кума. Браво, за турската кума. Поздравяват. От Манислава и Сашо. Боги, кебабчета, бутчета за Боги. Ние с те сме кебабчета, Боги. Кой га промаче обуда, рахой, но не. Аки е дечелила, ама ме мой разъя, ой, но не. Едуй, три, шта, айбо! Ти, то, ти, то, ти, то, аха, аха. Ти, то, ти, то, ти, то. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Аке ги лампам, айде. Ле-ле-де-ге-де, айде. Аке ги лампам, айде.
Първо! Семейство, чорбаджиите, за най-хубавите кумове, за шаферката и шаферо. За всички гости и за сватовете от двете страни, от Елена. И за най-красивата, за Неда. Една турска ревятка. Айде, паро! Фамилия! Айде! Патрона Юли и за жена Селена, за най-красивата жена в Българа! Oh,
я, кончим ни пе, окерияма, олате йова. Миглена Столева. Айде, паро, кючек. Хормонът на всичко. Yes, yes, yeah, yeah, yeah. Чики-чач, рач, кичек. Даня, 50 лева. Гергана, 70 лева. Красивата сусина, 50. Силвана и нейния съпруг, 100 лева. Яко, yes! Сега пристигам поздрави от Алекс и Серго за чърбаджиите, за младоженците и за най-хубавите кумове. Кючек Петрич. Еда. Деца, за своята дъщеря, която се намира в Германия и за нейните три внучета. Серго, 100 лева. Не гърбарат живи и здрави. А сените си също 100 лева. Не гърбарат живи и здрави. Живи и здрави! Лена Сашка, 100 лева! We'll be right back.
Коце и Лиза, 120 лева, нека бъдат живи и здрави. Яша. Сашо 50, Дани и Ники 50, нека бъдат живи и здрави. Ани и Румен, Ани и Тони, 100 лева, и Яша! Лупчо, 50 лева от Лупчо! Боги 70 лева. Мемо 50. Шере 50. Мариан 70 лева. Сашо Римската стена 50. Янко Майстора също 50. Къна. Ники 50. Марио Овчаро 50. От Марио Овчаро за Вал Овчаро. И Яша, и Яша. И дека Ато 60 лева, Васко 70 лева, от Владо Барливото 50 лева и от Сашо 50 лева. От Силвестър 50 лева. От Юли също 50 лева. Нека бъдат живи и здрави. Е! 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 Айбо! Чичо Калето, 100 лева, нека да бъде жив и здрав. И продължаваме със следващите. И нега. Та-та-та-та. Така, майка да поздравлява Васето, Калето, Юлето. От Юлето дава на булката 100 лева. Нека да бъде жив и здрав. 10 лева на мене. На мене, ама на мене. Какво искаш да свирим? Как, казвай какво. Пара, дука. Рак, чак, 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 рак. Чакай малко. Аз предлагам кючека Огбе майко. Ка! Ка! И! Ка! Ре! Ка! И! Ка! Айде майко! Значи
от мама Ася и дедо Кемалчо. Яша, Яша, бабо! И река от мама Ася. Аса, от калето завало машината. Колко? Колко пари, колко от бабата? От бабата 50, а? От чичото 100 лева. От бабата 50, от чичото 100 лева. Продължа от чичо ли сега? Айде, Юли. От Юли и негото приятелка. За Юли майстора от Мароженеца, за най-големия майстор! И за Бойчо Смелата, за Боцко! Ръжа Мерита Метрич, хаймо! От Мадошеница. Хей, чек, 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 чек. И така, дами и господа, от Юли негово приятелка подаряват 150 лева, нека да бъдат живи и здрави! Продължаваме с следващите гости. С майката на булката! А, хубав! Миме му! Айде, майко! Дай, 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 Яша, майко! Мадоженеца казва за най-добрата баба. Не се кърва. Ето я се кървата. За най-добрата баба! Чорбачите са най-добрите сватове. Еса! И от двете страни, и от сватовете, от склаве. Яша! Яша!
значи от майката на Булгара подаряват 250 лева. Нека да бъде жива и здрава майката, сватовете! От 250 лева. Значи от сила 50 лева. Нека да бъде жив и здрава. Ние продължаваме с кючека, стани богат. Аймо! От дедо! Огата 50 лева! И така от Вала 50 лева. И продължаваме. От Селима 50 лева. И жидка 50 евро. 100 лева, нека да бъдат живи и здрави. Славянка и нея съпруг и Емил. Славянка и Емил 120 лева. Мартина 50 лева. Селева, нека да бъде жив и здрав. Я шамамано! Сватовете от Склаве подарявам 250 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Агресия! От Пави и Цветан 120 лева, нека да бъдат живи и здрави. И от Мама Гери 70 лева. И от Камен 50. Сашо и Дарина 100 лева. И Иво и Таня 120 лева. Ян Шоу! И 10 точки за оркестъра от Иво. Ян Шоу, Иво! Деси 50 лева.
От мима 50 лева. И от Нака Зоя 100 лева. И от Диана Манигенката 60 лева. С прахоспокачката. Върни ги долу на земята. Те с парите на земята ги усти. Ама ти сега сделка или не, ако не ги вземиш, ги връщаме двойно на човека. Ако ги вземиш, са си наши. За мене са. Разбираш ли? Е, брати. Ако ги взема, какво правиме? Има ли, ще има ли други? Или само тия? Той ще даде още 10, ако ги вземиш. Ама ако не ги вземиш, ние ще му дадем още 10 на него и после убираш. Искам да ги вземиш, че зимата дойде, брат ми, няма свирене.
зимата, последно свирене. Дома трябва детето да даде млеко. Взимай парите! Взимай! Дай, Иван. Дръж. Аз после ще те реша от парите и от пазарлъка на теб. Играй, Стира! Давай! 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 Ера! Момчета, кърнетистан изгоре 20 лева, после да го решеме ние. Айде! Искам да ги... Взимай ги! Глей, драга Алис! Дай! За Стира, принцесата! За тебе ли? Давай! 20 точки! Дай! Значи, от сестричката Нели подарява 300 лева, нека бъда живи и здрави и 30 точки за оркестъра. Продължаваме с следващите. Евро. Жера 50 лева. Камелия 50 лева. Кики 50 лева. Емо и Албена 100 лева. Кака Снежа също 50 лева. Наташа и Иво 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Росен Червачета 50 лева. Снежка 50 лева. И Яшал! И така, майка Неделка и нейното семейство. 200 лева от майка Неделка и нейното семейство. 200 лева! Продължаваме сега с Бидона и неговата съпруга. 10 точки за оркестъра. Окей. За татко Бидона. Ми бе му. Ние не знаеме кашлица. Такива. Ние не знаеме да кашляме. Не сме болни. Окей. На чорбачията сестрата Мигена 100 лева. Кашлица. Имаш ли кашлица, Боби? Не, ма ти не си боли, брат ми. Ра-ка-ка! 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 Кашлица! Аха! Аха! Его бе! Shot it!
Лопи до нинке не лана де рак и вело мняче. За малкия слави, яша слави бе, яша слави бе. Кидай едно тота, веде маде гина, веда веде. Яша слави бе, яша слави бе. Аге гина баба дайде, регаларинта, регаларинта, регаларинта. Неговата съпруга ударява 250 лева и 20 точки за оркестъра. Нека да бъдат живи и здрави. 250 лева опит от неговата съпруга. А сега Слави и Елена Канзахан, най-добрия сервитьор. Какво искаш, Наде? Как? Кючек? Пара! Сивата, за нада специално со барабани. И не хубав яки чек, братки. Занада, пара, обърни малко внимание тук на хората, врапи! А, Неда! За Неда! Yes. Яша, Неда, Яша! Яша, Неда, Яша! Яша, Неда! Яша, Неда! Точки за оркестъра, нека да ръчи ви здрави от Елена и Канзахан специално. Продължаваме с следващите. Значи, по-динамично, по-динамично. Дани и Жено, които се намират в Англия, подаряват 150 паунда, 300 лева за мъдоженците. Нека да ръчи ви и здрави! Динамично. Кой? Снежа 50. Алекс 50. Чека спокойствие, брат ми, хормонът. Салвадор
чай селева. И значи, Обмороженеца поздравява Кики за боса на Лондон, уникат. Обмороженеца. И от Пати Румен, 60 лева, нека да бъдеш и здрав. От Боти, 60 точки. За Вано Чаро. И от Пати Кики, 100 лева, нека да бъдеш и здрав. Значи, динамичи го да говорим, момчета. Значи, от Чорбаджикара поздравлява Чорбаджията! И поздравляват Кирчо! И неговото братче, казва Юли, от Чорбаджията за неговото братче Кирчо. И Яша, Яша! Пара. Дай се дочки с оркестъра. И дека, дали го сура. Пара. Оп. Маманка и Сашо. Подаряват 150 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Оп, Мати и Ради, 150 лева. Лела! За Лена, Дана и Джичо Кацо! За най-оборотните от Чорбаджиката! Ей, Таридана, Печавенге, е Печамотенге специално! И Аша! От Нена Дана и Джичо Кацо подаряват 200 лева, нека да бъдат живи и здрави! И Гошката и Теменушка 100 лева, нека бъдат живи и здрави! И Еша! И Росен, подарявам 200 лева, нека да бъдат живи и здрави. Яша! Яша! И от Вана само Меморяке, и Дари Чарубаджика само Пепеяке. За Вана! Че, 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 че! Ангел Манекена, за Ангел Манекенчето! И така, Гошката и Валя подаряват 200 лева, нека да бъдат живи и здрави! Oi moro que vino né, oi amiga e cheirava, oi amiga e cheirava. Oh,
Ой, за свої сіми вимо прав, олілі ми кадава. Ой, ми кадава, олілі ми кадава. Ой, піни бачі гайне, олілі гіна все вчок. Олілі ми фамілія кетаро групі, олілі найбарезе. Sa familia, oli le taro krumi, oli le tichilela, ama, ama, ama. Znači, oboroženica za Vujčo radi i za Vujčo zlati. Od, za šampionite, od malo oboroženica, za šampionite. E ja saj šampionenke. За ідійската красота, за наска. О, яша наска, яша наска. О, лили ти чилила. О, лили ти чилила. Значи, от брата ради 300 лева, нека да бъде жив и здрав за цялото му семейство. Поздравляваме с Софийския бос Злати. От майката сега, бабанушка. Яша бабанушке, де, де, кенела. Оле, де, де, кенела. Pare farela, lili pare pare farse do. E pare pare, si ame ye, e pare pare, o si ame. Sola, o que ne la mi chaira, o que ne la mi chaira, oh oh. Za najmoćna ta familija, tu vensi en ovo, silno familija, Žuljavsko familija, neška kategorija. Resine Vanessa, Jesus e Vanessa, tu vensi e novo, Bosno familia, Zoliamsko familia, Teška kategoria, od Valo za Niki Karatisto, de, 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 kako, kako, zini ne la vetu, baro čavo, И така от Бабанушка 100 лева, нека бъде жива и здрава. Продължаваме сега с боса на София, с Войчото Злати. От Крупник, от Крупник до София, номер едно. Аре, кючека на джамбо, идемо трупетки, 20 точки за оркестъра. Да, е-че, 20 точки, яша. Yeah.
Техните родители, за майка си, за брат си, за Злати, а най-вече за съпруга си Сашо, каратисто, за всички тари гати, е, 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 за всички тари гати, ракага, бу, за всички тари гати. Дъщеричка Силва Елани, направим ключекме, брат, и с това, с гайдата. Оу! Оу! И тарикати, и най-богати, и тарикати, и най-богати, и тарикати, бизнесмени, за тарикатката, за Руми! Дай, дай, за нея, само за нея! Дай, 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 дай
брати. Играй с нея, рака, оркестра. Рака, кака, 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 Замороженците, жива и здрава да е. Има ли още задаряващи чорбаджике? Айде сега, кумовете, там пред оркестъра на дансинга. Да, комичка, чакай малко. Къде се намираш, бе? И за кума, искам нещо яко за тях, за кумовете, да дойдеш тук, брат ми. Браво! Искам за тях двамата направо. Чакай малко. Искам да ги разкъртиш направо и много яко, че... Какво искаш, брат ми? Висерай, какво искаш? Стоп, стоп, стоп! Какво искаш да свърнем, брат ми? Тик-ток, брат. Айде, айде, лава жарда по кук. Ек, дуй, три. Те, дуй, три, тар, айде. Тик, ток, тик, ток, ток. Аха, аха. Тик, ток, тик, ток, тик, ток, аха. Се ражда, няма такъв зет, яша зете. Минори там, брапи. Yeah.
Princesa ne rajda. И от кумата за най-красивата булка специално. И Аша и Мори. И от чорбачията за него разнахичка много специални поздрави. За Люба, Яше Моряке. И за сватовете. От двете страни, за сватовете от Славе специално. Само брат за Бисер, за най-якия кул специално! Хай! Яша Бисер Текелен, Яша и Текелен, Яша Бисер Текелен, Яша Бисер Текелен. Шу-ту-ту-ту, какач, ра, какач, ру-ту-ту-ту, какач, какач, шу-ту-ту-ту, какач, ха-ха-ха, йо, йо! Айде Яша и Гумица, дейде! Само за неговата сестричка свет, само ме пеяке, само ти пеяке, оле не граница ке, оле не граница ке. Ишала, ишала, но не. От чорбаджията за малката Меги, която на пъта се ражда за наурената за Меги. Е-хо! И Меги, хо! И Меги капела, но не нагада не гелена, нагада не гелена. Собра, мани! Аре, пара, продължаваме желанието на Бисер. И Захария! Си! Айде, Захария! Яша Бисересе! Още една пара с оркестъра! Яша Куме, Яша! Стига на влага, рахме да са ночки от чорбачията. Само печаме ги пенело юли, още чугати на мен. И каракелто меги, саркаро ни сайло. Айде меги! О, Юлия, ти генела, и меги, принцеса, и фамилия. Генел са камелесе, ама, Яша Мичаме, yeah. Oh, Яша Мичаме, yeah.
samo beća menje. Ja za Julije, da za ajde, ente rovnjače, i rosnica mi ne menje. Ja za Rosi, ajde, ja za Rosi, ajde, ja za Rosi, ajde, ja za Rosi. Hotel Tari Miga Kadi Kjo Bebes Tiše Geraš Bebeto Kadi Kjere Ute Abeli Megi I Princesa Ajde Megi Megi Ovo ime Ake O Papu Adi Kjere Ute Bebe Venela, sa kata mne se vnučka kjera i deža mi navo Matero ne me pama Gadu, ga, raga, gadu, ga, ha, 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 Komita samo esa sake tajme sa sreske smet samo
Няма такава се кърва, каза кумицата! Яша Склаве! Няма такава се кърва и нега се кърва, казва кумицата! Няма, няма такива! Чорбаджиас, поздравил пе папус, сар се едно. О, Салис. Сали, о папу, о Сали. О, пораночан бази. Тар английско банка, о пораночан бази, о Салис. Мука, кардион имо. За папуто Сали, айму. Само, кажем, кумовете подаряват на младото семейство 1500 лева и 200 точки с оркестъра. Нека да бъдат живи и здрави от кумовете. А сега продължаваме с папу Сали и баба Миглена. Yes. Скъги от Пораното, Чамбази, от Тигарос. Марка ли искаш? Айде, Марка. Марка, Марка, Калите, Калите, Марка, Марка, Калите, Калите. И дядото 300 лева подаряват, нека да бъдат живи и здрави. 20 точки за оркестъра. Стричката на чорбаджията от Миглена. Ай, сипе му. Значи, Миглена поздравлява сестрата, поздравлява булката. И младоженеца, много ясно и кумовете, и сватбарите, и нения брат Юли. И снаха и... Ега ги ламба, гайде Миглена, оли ли ти ги лима, оли ли ти ги лима. От
печка да свит само на чорбачета, само за мороженците, кумовете, на сватбарите, за сватовете. За Росен съжедека, Яша Росене! Яша, за най-якия, за най-модерния свит само. Айде, Гелина, Ай, мегалина, и мори на ви.
Ilija Marije, ne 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 ne. Продължаваме, поздравяват патроните, за младоженците, за най-хубавата комица. Ако обича да дойде комата тука, приде си. За Алекс и Серго, които са в Германия, нека бъдат живи здрави. И за малкия Калин най-много. Се точки за оркестър. За малкия Калинчо специално. Яша е Калинесе. За принц Кали специално! От най-засливата майка, Яша! От Вало за Чичо си Асен, математика! О! Яша Калин мочао! Яша Калине! Яша ти мама ге, айде! И баба пенола, само ме внуко не гайде, и е калинезе от цикно. И от росен за маникена мало, Яша Калин, Яша, Яша е баба ге. Значи от Асен, за главата на фамилията. Това е за бабата Минка! Яса, яса! Само е бам-бам кедноле, лелека и кедлова, хайде, пенел гилав е сигне калинесе. Яса, калиня, аса, ни баба пенола, хайде, гилав само ме внуконки. Дошли на паразон есера, о бабата Свинцяно! За своето братче Сашо и за своя син за Румен. О, Яша Калин, Яша, Яша не бабаке! И само за Росен, от бабата Свинцяно, де си? За Росен, башнеята и от Роси за своята дъщеричка Алек и Серго, които се намират в Германия. За малкия Калин. Е цикне Калин не се, не лега и бене мати баба, гила ме Калин не се. От бабата за своите деца и за своите три внуци специално. О! Яша, Яша, Калине, и баба Макила тут. Яша, Калине, Яша, и баба Пене Маде. Амар, амар, амар. И са калили баба, валайте но конге, и калине се, кай пене ваше лобото. Само те но конге, яша и баба не си,
nele galpene, de la me calinese. Aman, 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 aman. E așa mi ține calinese, o prinț-o pe babaco, o prinț-o pe babaco. Емо! Емо! Поздравява най-красивите младоженци за комовете, сватовете, за чорбаджиите и за двете си деца най-много от Филка. Só pare de examinar e de deixar as mentes em amor e achar filca. E o falo sarumen e achar rumen.
браво! Продължаваме със следващите. И Теди. Замороженци, деца на фамилия, всички гости. Сега 20 точки за оркестъра. Талава! Ай, Симемо. От черния дявол за дом кози специално. Аки е пени води, оди лове на лизгота до вода. От еде дърнем, Значи, от младоженеца, от Вано за Емо специално. Яша Емо, Яша, от Вано, само за Емо. И от Емо за Вано за младоженеца. И за всички овчари, казва младоженеца. Яша, хо! Опа били макадла, опа били гозола, опа били гозола. За сватовете и от чорбачите, за Емо и Теди, за най-къде секретарка Фанкия, за всички документи, които правят, за статутите. Яжа Емо, Яжа! О, Яжа Емо, Яжа! Мили дече лева, о, мили дече лева, ой, но не! Paranoia, stăcă, amara, amara.
de rogarme. Hoy ya se te día, ya no ni de tequila, no ni de tequila. Bravo, bravo. Yasha, yasha. Pozdrav za brat Kosta. Me pique pa Gine buquear tu mente va ayudar Lile no bien que le quiere estar me tenas va y lo me pique pa Gine buquear mente bailará Lile de nos bailó Ya se está hecho bien Ya se Cumbia mangue Oh, nos valipe Vas de llamar tu telefona
Empeneia naști sovăl, acum o minută are el mă. Acabat suna clu, nu ne vede visăl. Dedică-me cea men, dedică-me lungă. Bravo, Steu Ciuben! Bravo, Ceta! O tata vlebo me na jisune, vtama vrema gja muglin gja. Bravo! Bravo, Steu Ciuben! Speciano samo me familia gje! Ne komensasti! O tata vlebo me sun i sun Gedika ti gambu i sun i sun O tata vlebo me sun i sun Stama vrama gambu gedika. Bravo, orkestara! Originalni ste! Stefčo, kare si bi? Mata i mladoženeca. Един хубав кючек за тях двамата и от тях за Мигена, много специално. От младоженеца за Мигена патронката. Yes. Аре паро. Кючек от оркестъра. За неговите всички приятели, за мутрите. Айде мутрите на нас сега, мутрите да се крите. Айде мутрите! Мемо.
за Мари, за Ники. Ера! За Сашо, за Мариан, за Георгия, бе, за всичките овчари. Да. И за най-главния за Сподито, той създателен на овчарите, казва. Ня, 10 точки за оркестъра. Ако обичи той да поведе хорото с тях, една бавна талава, тежка да поведат хорото, ашкалийско. Where the tiro la no ne ai kai pini la maje o te chi la vai vai de o te ke le la koi prae hamburgeri koi iska hamburgeri od vas brat mi. Всичките сега пиете там виски да направи. Нама, нама, нама. Айде, братчето ми! Σασο με αμάνεγε καβο την ώρα. Замемо мутрата и от Споди за Кики и за Валовчаро, а каваси овчарско бавно талава, а шанглийско талава овчарско. Аду, да! Аду, да! Аха! Аду, да! Овчарско талава, о келело вало, o que ne vos podi lai de de que leva me llama alegre me llama alegre o sabutro y asa ay de mi brala tu de и за цялата компания шампиони. О! О, я за мея малете, гайде, или ти ги не има. Само за любите. За алюни шамбазо. За алюота база. Ха. Na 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 na
Скъпо в играта ни ме вдига. Лайде всички горе, горе да ме вдига. Значи от Мариан за Вало, за най-истинския брат специално. Yes. Влизам рязко в играта ни ме вдига. Лайде всички горе, горе да ме вдига. Сари не деген, сари не деген. Освен чото ме га ги навем. Влизам рязко в играта и ме вдига. Лайде всички горе, горе да ме вдига. Сари не деген, сари не деген. Освен чото ме га ги навем. Айде раки так, раки так, раки так. Ще се раздаваме за вас. Значи за Юлиовата база свет само цялата компания. Окей, аре пара. О! Айде раки так, раки так, раки так. Ще се раздаваме за всички на банк. За всички овчари от Споти. И за Ватко Тики, шефа на Лонго. И за Лилата база специално. А. Влизам рязко в играта и ме вигам. Лайде всички горе, горе да ме видям. Сари не деген, сари не деген. За Споти, главния овчар много специално. И дега, рами господа, пристигат 20 точки от Кики. За Червачиите, за Галеята, за Роси, за Споти и за неговата компания, неговите приятели. И за неговия брат Асен от Киро специално от Кики. Ой, Йоша, Сашо, Йоша! Оле, не, деги, не! Оле, не, деги, не! Айде за Сашо специално, айде пара! Поздравени са от Кики, за Калеята и за Споти Свенциано. От Кики. Яша. Лей! Последното хоро да се повярват. Оркестър жаден за нови срещи. Учи ме, майко, мори, лили, гадай мене, лили, гадай мене. Како да я зима, майко, лили, лила, лили, лила, како да я зима. Mama, morire giù, nel giù,
значи от Роси за своя съпруг специално за патрона. Яша, яша, одоволя. Ай, Ангелина и Юли. Ай, Ангелина и Рома. Сега оверот хорото, сватовете. Айде сватовете на хорото. Още едно хоро за сватовете. Е сватоненге. Айде сватовете от Сандански. Айде братчето ми. Майката, майката, майката повере хорото, майката. Айде мамо, айде мамо. И нега пристига една пара от Юли. Идемо, тик-ток. Ек, дой, три, стан. Ек, дой, три, стан. Тик-ток, тик-ток, тик-ток. Аха, аха. Тик-ток, тик-ток, тик-ток. Ръгана, ръгана. Ай, ди, ди, кене. Oh.
Ay.